Najvažnije prislogodne su. Да не се чува навънка. Добре дошли, скъпи гости на нашето тържество. Какво тържество? Дали ще да бъде Коледа могила в замръзналото кралство? Има ли значение кой как би го нарекал? Така си, събрали сме се да покажем. Ние ще ви разкажем. Ние ще ви спеем. Ние ще ви потанцуваме. Тъжно ще видите, че тук и сега по Коледа стават чудеса. Con le canali
Тихо падат снежинките бели, бяла Коледа, бяло покри, а под белите песпи дебели, бели сънища житцето спи. Бели стихове, бели куплети, вятъра чието неземни слова, в чудно бяло сияние свети на земята красива звезда. Бяла Коледа, бяла алгия, бяло щастие, бяла любов, зор от бята камбанария, възвестява живот, бял и нов. Горе в небесата чак, век камбаните се чуват. Рождество Христово пак, хората празнуват. Бъдни вечер, празник сняг и децата се вълнуват. Рождество Христово пак, хората празнуват. Снежната красно, нощата ясна, изслуша погромна шар, да гледат как снежета мила градета, притихнал и бебешки бял. Всеки прозорец заспал, каштувки, принцеси с снежни завеси мечтаят за зимния бал. Не е ли чудесно е хата да блесне, огряна от пъци вежди и стопи ръка на приятел от радост на фете си чич. Нощта, в която очаква децата, преподнат с подаръци пристъп с чудесата, вълшебно и свята е тихата коледна нощ.
Трябва да намерим Елза! Да попитаме вълшебното огледало. Огледалче, огледалче от стената, къде е моята сестричка Свята? Влезте в двореца и погледнете през първото прозорче. Ще видите деца красиви, да и рента в ръцете качливи. Попитайте ги, може би те знаят или са видели сестра Елза. Деца, виждали ли сте сестра ми Елза? Не сме я виждали, но можем да повикаме там. Бъдат! Мишко мила, срок ли да зачи в моите пръсти? Покажи ми своя цвет, звук за звук и свят за свят. Буквичките ме повеждат и в пътечка се подреждат. Бяга чекнат, криволичат, на джудженц те приличат. Каква си ми маничка, а пък вече знаеш всичко. Теб и аз, нали съм дребна, влизам в приказка вълшебна. В едно кралство живеели две сестри, Елза и Анна, не съвсем обикновени. Макар че да си обикновен, не значи да си скучен, а значи да си истински значим за някого. С магическото си умение направих леден дворец. Самотна съм, но поне няма да навредя на никого. Арендел е в лед. Елза, градей си. Трябва да я намеря, за да спася Арендел. Ще попитам вълшебното огледало. Огледалце, огледалце от стената. Къде е моята сестричка Свята? Скъпа Анна, да ти помогна ще е чест и радост за мен. Елха зелена, има украсена, в гора далечна е родена. Попитайте дечицата около нея, знаят ли нещо за тази ледена фрея? Деца, виждате ли сте сестра ми? Не сме, не може да повикаме с песен. Искаме ли хора?
видиш светлината на... да видиш кръстата на изгрева, трябва да си видял тъмнината на нощта. Така изпълнен ръце на Анна. Тогава се случва това. Красива етнична музика зазвучала, затанцували с носило облечени деца с усмивки на красивите си лица. Аге. Музиката е велико изкуство, особено народно. Тя прави чудеса. Грейнова по магиосания дворец. Вече няма замръзнало кралство. Върна си живота в Айлда. Усмивка озари красивото лице на Елза. Анна искаше много да намери Елза, да я помоли да върне живота в Анендел. Но само желание не е достатъчно. Трябва да и приятели, които да ни подкрепят. Трябва ни вълшебно медало, трябва ни вяра с истини и много, много надежда. Понякога това се случва и в живота. Уж не искаш да правиш нещо, а ги правиш. Уж имаш инфо, а той не винаги е най-добрия. Това възрастните го знаят, а и в детските книжки го пише. Мои приятели млад, които не могат да се върнат назад. Например има счупени вази, петнати нива, лъжи като тази. За кои моят голям самбератски съвет е, дечица, щом почвате нова игра, за минутка се спрете и за миг проверете, дали тя е наистина чак толкова добра. И отложете, ако сте с чувство, че може би ако сте. Защото пакости, приятели млад, извират от всякъде в избор богат. Лъжи и лъжички, малки измени, които ние всички вършим за смени. Ау! Колкото и да сме различни, всички искаме едно и също. Обич
прегръдка и прошка, защото животът се измерва не с броят на вдишванията ни, а с миговете, които спират дъха ни, добрите и топли спомени. Това възрастните го знаят, а ние децата ще опитаме да го разберем и запомним завинаги. Каква е тази нощ, която се спуска ненадейно над града и глас небесен шепне в тишината, че тук човек и Бог ще се роджат? Всичко свети празнично красиво, раздава радост и мечти. Аз съм приказна щастлива, до мен ще бъдете на този празник вие. В душата пеем медийни звънчета, че всички близки ще се съберем. Ще ми се пани в питката късметът, но значи късметът ми сте вие. Стаята зазнася си магия, домът постава в приказен разкош. Искаме за утре да се скрият къщераци от коледната нощ. На Коледа пак Бог ще се роди, отново ще е тука на земята. Когато всеки в своите гърди отново ще усети светлината. Помръкнала изделничните дни, в човешките ни грижи разпилени, в душите ни пак Бог ще се роди, поне за мъничко, за да остане в мене. На Коледа пак Бог ще се роди, единствено доброто само дръзва, отново да се ражда и възкръсва, обърканото
Джовика. Ако може да имаме едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте какво. Надежда за всички. Вземете с отстъпка за вас. Всеки трябва надежда да има. На всеки ви давам аз. Колко трябва за трима, а на този, който няма пари и само отвън поглежда, бих му дал без да плаща дори. Всичката своя надежда. Дядо драги, дядо мили, чухме те, че идеш, чухме те, че тропаш. Ти останал си без сили, ще се в хата ни да видиш и да се постоплиш. Дядо Коледа студен замръзнал и с някой трупан цял. Иде дядо Коледа и носи на гърба горям чувал. Иде през гори Балкани, през далечното море. След и сняг изкреш чувала, той напълно е добре. Аз съм Кристиан, аз пък съм Денис. Виктор, аз се казвам и съм оптимист. Аз съм Яво. Аз пък съм Цветан. И каквото да се случи, съм винаги за смях. Ние сме големи, силни сме и бодри, и за нас превара винаги готови. Детската градина, всички се обичаме, но най-ни е добре след топката да тичаме. Детската градина, 4 години ходя, добро утро казвам на моята госпожа. Хубаво е, щом с смешка ме поглежда. Забравила е своите, и гледаме с надежда. Гледа като мама, иска да съм румен, да съм здрав, весел и да бъда умен. Книжките раздава, те са интересни, отвечавам бързо, после пеем песни. Песните са лесни, а игрите строги, имат правила. Гледай помощите, наведи глава, после бързо ставай, изпъни ръце, на пейката качи се, ще бъда до две. Всичко ми харесва, детската градина, искам да ме води мама всеки ден. Децата да играят, да уча, да мечтая, че така е хубав всеки ден.
Нашата сестричка! Тя е нашата сестричка! Обичам, даже да ги сричам. Отговора лесен, отвътнете с песен. А когато завие от северняк и усъмне мие, заранта със сняг, на стъклата лепне в чела и навън погледне, кой виде деца. Вила е дошла! Прекрасните подаръци, които